Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Монстъра ще играем Garry's Mod Pedobear. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Също така да ви напомня за събитието следващият месец, където ще може да се видите с мен и освен това да преживеете едно уникално шоу, което ще продължи цял ден. Точно така, билетите за Viva.com Game On вече са налични и може да се възползвате. Освен това, там ще има и страхотни награди, като PlayStation 5 Pro, Samsung Galaxy Z Fold 6 и който идва на стримовете, знае останалите награди. Линк за билетите ще откриете долу в описанието, а аз да ви напомня също, че тази вечер съм наживо, където ще гледам къщата на инфлуенсърите, ще играем Minecraft и ще гледаме Big Brother заедно с вас. Така че очаквам ви. И така, докато чакаме монстъра, ще направим един рунд сами. Тук от тази страна няма мечки. Добре. Аз искам да погледна какви са дневните награди. Ооо, 3 кейса. Мале, аз съм оцелил кога да вляза обаче. Ето го и монстъра. Поставяме този кейс. Отварям. Аре, ехо. А! Добре. Интересно скинче. Отварям кейсове така. Този искам да го отворя по този начин, да видим. Хайде, моля ти се, 100 джема, 100 джема, моля ти се. Моля ти се. 4 джема. Епик. Добре, става. И последен кейс. От който мога да грабна Shadow Miko. Шансът му е 0,57. Добре, е, стига да е. Аз си мислих, че това е нещо по-рядко. Всъщност имам и коин, имам още един кейс, който ще ми даде коинс, ако ударя големия джакпот, мех, средния. Доволен съм, доволен съм. Много ми е чудо, а, добре, ето го педото, убил е двама. Идва насам, едно педо е, балансирано е, не са 1000 мечки да те гонят и да се чудиш къде да ходиш, въй. Чакай, че Лудия дойде при нас. Подгони жабчето. Беги, жабче! Айде, гътна се! Въй, как го прекина... проблем. Аз не знам на къде да бягам. О, не. Прецаках се. О, не! Търт пърсъна ми пречи. Ох. Моля ти се, падни тука. Падна, добре. Мале, не може да се качи от тука. Беги бе, беги бе. Брат, как се бяга от тука? Къде е гадната шахта? Сигурно какво ми говориш. Трябва да заобиколиш, маняк. Трябва да заобиколиш. Няма да ти се получи. Няма, разбрали? Пубе! Пуш от целия рунд, няма да умра от тебе. Аре, разкарай се, бе. Шахтата е затворена, това не е шахтата. Пате! Нямам думи. Мъртъв съм, май. Моля ти се, разкари се! О, не. Аз съм ламер. Аз съм тотален ламер, брат. Чудесно. Не, не е чудесно. Аз не мога по-навляза за сървър, че нещо. О, не. Нямам думи за себе си. Нямам думи за себе си. Шибани кофи. Хардкор. Ай, добре. Едно от доста гадните работи. Дето сме на едно падане кръв. Реално един висок скок и... Айде, един вече умря от гравитацията. Чакай малко, тука няма да умра, нали? Добре. Ще се кача на високо. И ще се надявам да го оцелея. Като педото се самоубие, защото и той е с доста по-малко хелт. До сега не съм печелил хардкор мод. Това е мапа, между другото, с... Да, с дървота. А, това е една от готините карти.
Оп, ето го. Качи се отгоре направо. На 50% е, значи не е падал от никъде. Направи паркура, шадла. Не знам как се прави, не искам да рискувам. На едно падане, живот няма, съм. Ти няма къде да паднеш. Да, да. Той е буквално само... А, този защо е с майнкрафтско такова? Вземи си наградите. Не ми пука за награди. Аз не обичам награди. Добре, нямам идея къде е педото. Знаеш какво аз ще сега, за да го търся? Няма да седя като някаква атака. Уау, атака. Когато не снимам, тогава получавам легендари. Айде в устата. Легендаритата не са от най-яките. Да, така. Иначе получавам най-тъп. Ето го! Къде отиде, бе? Той седи от другата страна. Не знам. Опен. Леве, как ще получа най-лошото от най-лошото всеки път? Е, и ти като мен не се притеснявай. Да, бе, като тебе. Аз поне... Къде не, си? Аз казвам нищо. Буквално няма. Мац, пис. Брат, той изчезнал. Той не е котка, е. Трябва му викаш... Още един умря от гравитацията. Брат, мечките, всъщност. А, може да питам защо тия контейнери са толкова бъгави? Мале, ще го щупя този контейнер. И нали не искаш да се катериш и сега изведнъж почна да... А, тези сгради са ниски, не мисля, че ще умра от тях. Скачай. А това там не е ли той? Той е! Поправи! Ми, кефи се на ръпчето. Провокирай го. А, да уби трима там! Май. Провокирай го да те гони. Не, най-вероятно се самоубиха. То си пише, когато педото е бил. Правиш, бе! Прави се неумен, виж го. Мини пред него, за да те подгони. А, така. Не те гони. Подгони ме. Защо е с толкова забавени реакции? Явно... Как успя да го предсакаш това паркур, ми обясни. Той те загуби между другото. Да. Сериозно ли такаваш матка? Да, запъна се на някакъв паркур. Аз паднах директно от паркура. Да, той ами... падна след тебе, но почва да се бия в някакъв ръб и не можеше да мине. Да се бия в ръб? Вау, окей. Okay. Еми може и да оцелея всъщност. Има само 4 живи човека. Той между другото си остана там, където... О, не. Още един умря между другото. Трима сме. Така ще го седя с летящата камера. А, махна се. Изгубил го. А, вече е на супермаркета. Ох, позабавих се. В канализацията влезе. А, ехе. Спирам да го гледам, защото не ми се занимава да го следя през цялото време. А я виж, там има някаква летяща покемонка на дърветата. О, what the? Ето го. Педото е под тебе. За да ръкъпа бебце. Педерунгис. Я му напуши един. Дай му малко. Аз ще му... Удрежа главата, той какво си мисли? Оп! По-верно ли, бе? Останахме двама, добре. Аз наистина може да спечеля този рунд. Ти ще го спечели, защото той не може да се катери по стълби. Той, защото ръбче не може да избегне, значи стълбите със сигурност ще го довършат. Да. Не вижда, че отгоре има такова. Удри си главата. Леле, виж го. Педото да набиде, има максимален хелт. Смисъл да не му се... Чакай, не. Биде. Мале, той... това как се чу... Тихо, той не знае, че излязох. Не ме видя. Аз ще го погледна какво прави. А, той се отиде при автобуса. Не бой се, той не те гони въобще. Супер, еми, двама сме живи. Айде отиве го провокирай малко преди края. Не, искам да си спечеля сигурно и спокойно. Ми... Добре. Колко човека са в сервера? Кръсти бургер! А, има хора. Айде! Джиджи! Първата ми победа бургер. На хардкор! Професионално. Аз съм някакъв... Цирка излязва, къде си? Чадва кек! О, той е педерас! Ужас! Буби! И буби, бе. Я ще виж какви буби. Някакъв ето я първата гони. Буба, дето беше педо допреди. Ето я втората буба. Братле, кликни за това, бе. Братле, кликни. До мен кликни, издаваш ме. А, маре, тия са... Тия кови са били гадни. А, малкият Дарт Вейдър, ела тука. Пикачу, ела. Заклах Дарт Вейдър. Скри се, бе. Штрак, так, а, крак, так. Бе, Осиле, ще ти дам един спойлер. За да мога ме намериш. Работя в Shell.
на някаква бензиностанция ли си луд? Брат, тоя кушка! Погледай се за нещо подобно на шел. Чакай, контейнерите! Ти си контейнерите са най-бъгавите работи. А, този е гаден бъни хопър. О, да ти губи времето. О, не, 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 не. Я смога. Я ще сложа новия скин да го пробвам. Ти какво си мислиш? Да сам красив. Ела. Ела, бе, печурка. Преба се. Печурка. Каква е тази котка, бе? Женска котка. Умря ли? Не. Мале, човек, бъри хопа, колко е щупен. А, таунт на без да иска. Махай се. Иди, аз си нямам къде си. Между другото. Е, сега ще разбереш. Аз ще спрели да се издава, мора. Надявам се да не чуваш. Аааа! Чакай. Не. Кажи бе, Васко, какво не е? Ама това не спира. Е, гати дългия там човек. Абе, как се? Как се? Как се? Как се? Да. Nevermind. Как се да? Мъртви! Мъртви! Убих и тия на дървото. Вас е половината рунд мина. Да, но убиха много трудни двама. Ете... Мога са били трудни, ама са само двама. Добре. Сега ще се опитам да намеря и останалите изроди. Лукойл ми вика за подсказка. Случайно... Какъв Лукойл, бе? Шел Лукойл вика. Лукойл. Същото. Ехо! Едно да ти кажам KFC и да отидеш в Макдоналдс. Брат, това е много голямо. Знаеш, кое друго е голямо? Ето така видиш и твърди, но... Поставе! What? Кажи ме, what? Не сте тук горе. Не. Но той ме издава, бе. Той ме издава, бе. Не го ли е срам? Махай се от мен, ей. Не знам какво ти издава, като мапа е бахти големия. О! Аз отивам на някъде, където нямам по да скрия. Аз убих ли вече? Еми, мисля, че вие ще останете единствените двама. Еми, аз съм вече на телевизионна кула се едно. Не баш телевизион. Просто е рекламна, но съм там някъде. А, това как ставаше, бе? Еми, не знам, аз съм ти наградата, ако успеш да се покатериш. А ти ли си, бе? Как се катереше, бе, луд? Имаш 40 секунди да ме стигнеш, Васко. Ама не мога! Няма да мърдам от тука. Няма да мърдам от тука. Не мога да се... Един хубав монстър за награда. Това как се качил там? Това съм добър. Ти не си. Не, не, той е там се качил на... Хайде, Васко, 20 секунди. Не, аз идвам за друг, ама и него няма да мога да убия. Стига бе, брат. Васко! Виж го къде е! Васко! Ела да те изпраскам. Няма буцкай! Няма буцкай! Аз верно не успях да те избуц... А, убих те, убих те, да. Не, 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 свършва точно. Буквално на 0-0. Еми остана той и още един. Той... Ла, той как летеше там? Така, нито един от нас не е. Здравей малко монстърче. Така, виж къде какво ще направят цяло лунто, няма да намерят никога. Кажи. Бам, скривам се зад киното. Как зад киното? Смисъл? Е, зад будката. А, това и аз преди го направих. Сега ще го направя и ще оцаря до края. Чакай, че... И ще отварям скинчета. О, две педота са, внимавай. Пак са се размножили. И 2 и 10 да са, никой няма да е толкова тъп да дойде тук. Добре. Брат, аз дори като уча нещо хубаво... А той бъни хопа иначе е улеснен между другото. И затова хората толкова много бъни хопват.
Аз си нямам идея как да го правя все още. Просто спамиш. Не ми се рискува. Видях май къде си влязал. Ти преди в магазина ли си бил, бе? Аз ли, бе? Къде викаш на Shell? Пич, бях до табелката на Shell. Буквално има табелка на Shell. Не пише Shell, но има буквално същия цвят като на Shell. Над един супермаркет, мисля, че. Бях отгоре, просто зад табелката. О! Оре, той ми скара къла! Не, брат. Ела! Къде е да доведа? Аз намерих. Къде е да дойда да ти чакай, флекс чакай. Ти скин? Къде ти? Какво? Добре, чакай. Това моли да го преместя. Само перото да не дойде тука. Добре. Мари, това е много дъбъл. Така е. Не стана. Това направя ли го, ще съм сейф доста дълго време. Ама какво правиш? Качвам се върху... Не бе, брат, катерия се върху един... Как този го фърст трай нас? Кажи ми... Не знам. Инвалид ли съм? Да. Между другото... Добре, качих се. Между двете сгради, където има зелени контейнери, и съм закачил върху един автобус. А, върху автобуса ли си? Просто беше добре при тебе. Ама, не при този, дето бях миналия път. Ела, айде. Знаеш какво стана? Влязах в канализацията и точно излиза педо за тъгла. Невероятно. Нямаше как по-хубаво да стане. Буквално точно на ръба отивам, бам, педо пред очите ми. И той забива, и аз забива един срещу друг. Еми... Защото реших да мръдна. Затова не се мърда на този път. Седиш и не мърдаш. Мирно. Аз пък ще мърдам. Така. Умитам се от този. Токсични отпадъци за тебе има навсякъде. Почти всички са мъртви, между другото. Аз ще застана на стола на Дуфеншмърц. И ще го чакам. Само реци седнал на облегалката, а не на седлото. Това ще се активира ли така? Не. Това са просто дискове. Не, това са понички, бе, лут. Дам... Донати. Отиди в телепортацията. Чакай малко. Моля? Някой му подсказва! Много ясно. Не падай в канализацията, там ще бъдат моле. И си чукна главата, невероятен си. Чукнах. Вижте, си и двамата за тебе си я хораха. Мхм. Бобер, мобер. Дай го посъсмее в чата, бат. А виж го, пича, как седи афака на дървото и си живее. Добре, тези хора влизат да играят или да седят афака? Какво му е интересно? Нека да ти обяснят. Тия не играят, за да им е интересно, играят, за да си вземат скинчета. О, не! Точно до него съм, брат. Всички сме. Отвали ме! Мъртви сме. Моля ти се. Книга в храста. Моля ти се, бъди добър. Плиз, братле. Лис, полис. Той ме пръска! Пръска ме! Внимавай с пръскането. С кого те пръска всъщност? Какво? С пожарогасител! А той си прави гавра с мене! Той си прави гавра с мене, брат! Помощ! Ще ме... Не мога да ти помагам. Мале. Виж го, бе, не се отказва обаче! Е, не, аз съм пътник! Къде си, бух? Виждам те по парзалката, давай, качи си по дървото, там мога да факъпне нещо. Аз факъпнах. Не знам. Той май не иска да ме убие. Иска да игра. Прави се, че иска, че направо ми става жал за тебе. Аз не го виждам. Аз не виждам. Това мисля, че едното е педо и скача по таваните. Пичо иска да играем такова. Ама защо с мен? Пробай на тая повърхност. Може, вика ми рън! Виж какво ми вика, вика ми рън! Виж, ще загуби играта ли? Да.
Това беше най-голямата грешка да отидеш там. Брат! Няма! Той просто... Той си е педо! Педо си е, да. Да бе, не ми казвай, че му избягах. Ми ако ми кажеш къде си, мога да ти кажа. Не, намери ме! Брат, ние си играем на криница. Ай си го, виж какво ми пише! Не бе, луд! Ама, моля ти се, гони някой друг, моля ти се! Това се на газа, тия няма да те пусне никога. Аз се предавам. Айде, ти се сложи в най-лошата ситуация, възможно. Ама! Добре. Върти се около това дърво. Не бе, там, не влизай там, много лоша идея. Много лоша идея, Васе. Не! Битка с стола, моля ти се остави, ме! Моля ти се остави! С стола! Не! Някой да ми помогне! Ние всички те гледаме от таваните просто попетно. Брат, защо сте на таваните? Той очевидно просто не ме убива, ма. А той си носи стол със себе си. Какво викаш? Носи си стол със себе си. Мале, мъртъв съм. Щупи стола в тебе. Ама... Колко боцки ти остава живот, Васе? Малко! Ама, човек! Няма, той ще ме изтормози. Той е по-бърз от мене. Боцки. Еми да, едно е. Айде, последна боцка за Васко. Боц! А, не те боцва. Ама аз не мога... Въртиш се в кръг. Не мога да му избягам, бе, луд! Влез в ресторанта. Се въртиш в кръг. Кръговрагът, кръговрагът. Помогни ми, бе! Слез си да помогна! Кой искаш да направя? Той ли да му фърля? Ще се решем с тожове! Наркоманска битка! Играйте си в пясъчник, а? Той ще ме накълца! Идай да момиче, дец опитва... Мале, замина нас. Тука приперостта, отново. Не знам, но искам спокойствие. Искам много спокойствие. Ела върху цистерната, там имам много спокойствие. Бях! Навсякъде! Педунгила, защо идва насам? Чакай. Ох! Ма шо ми казва? Ма знаеш, по никога няма да игра с тебе. Ти си просто една жена, деца и чака нищо да не ми казва. Мале, не те е срам. Ама аз не те гледах, луд! А можеш ли да ми кажеш, ама него го гледаш. Кой съм гледал, бе? Педо тук, е, какво си гледал друго? Ми не съм го гледал. Гледах си в краката. А гледаш си в краката и колко правиш, ако беше дошло за тебе? Еми, щях да умра. Еми... Аз са... Добре, че не снимам, че да не ми пука. После си заобиколи около тия антени, бе. Не знам, обаче мисля да пробвам да се кача върху стълб. Обаче знака да го оцеля не мисля, че е много голям. Най-трудното нещо. Това не е стълб, това е кумин. Отиди върху стълба. Чакай, че идват хора! Абе, това е извън картата, как ще качиш там? Ай, край, брат! Не е край, отиваш на дървото, после върху тръбопоста, се катериш. Ама виж! Стигаш до бушоните и си GG. Гъга съм! GG's, GG's. Васко, и двамата те гонят обаче. Единя го бейтна. Не, единя го бейтна момичето. Той ти казва, не, ти ще умреш от мен. Не се катери по камиона. Цигари! Ще ти дам цигари без бандерол! Стига стената. Да, се самоубив, не го пита се да те спаси Васе. Не! Всеки стол удари, всеки стол. Не! Абе, стига с тя столове, бе. Мир! Беги! Браво, много добре, много добре го направи. Излизай, внимай с това. Не удари нито един стол. Дерушка, Васе. Чакай, стой. Качи се на камиона. Защо се удари, са те виждите на стига, джиджи. НЕ! Това бюрото ли? Кликни. Доближи се до бюрото. Васа ще ти кажа само едно, ще мисля, че му казва, че си тук. Да, добре брат, убий ме просто, убий ме. Стига бе. Случайно знаеш ли, че съм тука, нали? Случайно. Мисля, имаше два варианта. Влеза в мусомалачката, бързо, смели се. Какво става тук? Брат, той е... Той май ще те чака отгоре на къщата, просто ще те гаври.
Ама това колко много интериори имам. Какво? Пусна радио. Браво вас. Ако някой му каже къде съм и какво правя, да яде това, което правя. Произвеждам в момента. Хареса ми, имаш рима. О, не. Васе. Васе. Мисля, че получавате информация от външни източници. Ако не успя да се изкенджаш преди да умреш. Да се какво? Изкенджаш? Да го каза. О, не. Почваме и скачаме високо. И пак българин е тъпото педо. Така. За мое най-прекрасно удоволствие бях изключил предните рундове да снимам. Нещо, което е любимо на монстъра. Една жаба, едно момиче и един мускулест мъж. Така. Какво ще излезе, не знам. Къде сте се и какво сте направили? И нали не си педо? Не, обаче ме гони. В един сандък. Аха. Брат. То това е малко и наказание за педото, между другото. Ти си по-наказан от самото педо. Знаеш какво ще трансформира в нещо по-малко? Защото тук да стопиш. Не, махни се! А, някой ще ми помогне ли? Не. Да, виждам. Той си убил доста хора, обаче... Все още си е зад мен. Не, Among Us-а ми е твърде голям. Скри го. И Among Us-а. Май, не му избягах. Брат, ама той... Затвори ме. Май го изгубих. Пич! Ха-ха! Фарал ви! Не, жабата отвори факъня съндък човек пред него. Той си минаваше и жабата отвори съндъка и ни издаде и тримата. Браво на жабата! О, не, той идва. Мисля, че идва. Ще вземеш да паднеш, а той те вижда. Този те вижда и тиска, приятели. Чакай, отивам на другата страна. Защо аз помислих, че там, това е педочо... О, не! Помислих, че е педото! Да, за тебе е педото обаче, внимай. Не! Кво? Спокойно, бе. За тебе, на смирата. Аз как да падне? А, той е професионален бъни хопър. Бъни хопа къде си иска, когато си иска. Еми... Ще значи бъне, аз съм... Ще бъни хопне на луната, ще бъни хопни на... На таката, на бащата, на всичко. Брат! А виж го той, дето лети! Знаеш, виж кой е дето лети! Аз губих! Той те загуби, а! Той умря! Не. Гъгъ! Ей, извинявай! И пак идва за мен, аз се съм убивам, брат! Не, дей! Чакам играй. Следващия рунд! Играй! Те си правят ебавки с мене! Брат, тебе? Аз се самоубих! И те ме съживиха, за да ме гаврят! Как така? Кво е това? Може да се живят? Брат, не! Не искам да живея, махам се! Пак се самоубивам, не ми пука! Човек, те си правят! Айде, миньон! Те си правят гавра с мене! Виж какво му пише модератора! Мисля си, че иска да е мъртъв! Еми брат, това искам, остави ме! И така! Надявам се епизодът да ви е харесал, имам само една молба към българите, които играят там. Моля ви сте, ако сте педо, не ме таргетвайте, или ако сте решили да ме таргетвате, убивайте ме. Не ме гонете просто с цел да ходите зад мен. Щото както виждате в края на клипа, на мен лично ми става тъпо и предпочитам да не играя, а да чакам рунд, в който някой ще играе както си трябва. Или ще гони който си е харесал, или като ме гони мене, ще дойде и ще ме убие. А не чак да се стига администратор да ме съживява, защото се самоубивам. Надявам се да сте ме разбрали. А вие ако искате още педал, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.